целият въглероден диоксид остава само калциевият карбонат, нали, и вода, и калциевият карбонат всъщност изгражда. Може ли по-високо? Да, малко по-високо, ако може. Слушалки го казах. Но няма микрофон, че България. Аз ще ви бъда микрофон, чакайте. Казвайте ми на шенца, аз ще предавам. Ами аз си свърших вече лекцията. Аз си свърших вече лекцията. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за вниманието, нека да продължим. Това трябва да хайфи. Йо. Да, и сега ще видите виметата. И сега ще видите виметата, музикалната сграда. Зала. Аз така, аз съм микрофон. Ама то в пещерата музика ли има? Не, като ги чукнеш и те свират. Като ги чукнеш и свират. За да знае кой трябва да... Кой трябва да се чукне? Кой ти трябва да се чукне? Да. Взема двата пещера. Ми гледаш, бягай, пещерата пада. Като лега на епоха. С багажи. Квитках, ме ти тази експрезиварен. Не гледай за микрофона, благодаря.